Здравейте! Темата на днешната пресконференция е откриването или възстановяване дейността на детските градини и детските ясли. Днес издадох заповед, с която се възстановява работата на детските градини и на детските ясли, считано от 22 май тази година. Разбира се, откриването на дейността на детските градини и ясли ще стане при строго спазване на санитарно-хигиенните изисквания, противоепидемичните мерки и осигуряване на безопасна и здравословна среда за децата. В заповедта е предвидено министъра на образованието и науката, съгласувано с министъра на здравеопазването, да одобрят мерки за организиране на дейността на детските градини и ясли. Също така е предвиден текст, с който се възлага на кметовете на общини да създадат необходимата организация по откриване дейността на детските градини и ясли и тяхното функциониране в зависимост от спецификата на всяка една община. Кмета и общинското ръководство са най-близко до проблема, свързан с създаване на необходимата организация, и затова те ще имат крайната дума по отношение на всички необходими условия, които трябва да се осигурят, за да се гарантира здравето и живота на децата. Понеже до този момент, когато се възстановяваше дейността на детските градини и ясли, имаше изискване на една наредба на министъра на здравеопазването, наредба 3 за здравните изисквания към детските градини и ясли, където се предвиждаше да се предостави медицинска бележка на всяко едно дете, за да постъпи в детската градина. Отчитайки ситуацията, която е в момента, ние предлагаме да не се изисква такава бележка, защото първо времето е много малко, струпването ще бъде изключително голямо и по този начин ще затрудним отварянето на дейността на детските градини и ясли. Разбира се, медицинския контрол ще бъде сериозен. Там ще има непрекъснато медицинско наблюдение. При постъпването в първия ден в детските градини и ясли ще се измерва температурата на всяко едно дете с нормален живачен термометър, тъй като знаете, че дистанционните термометри не дават точна оценка на температурата. В същото време родителите ще подпишат декларация за информирано съгласие и споделена отговорност, с което те ще декларират, че са запознати с всичките мерки, които се предприемат в детската градина, и че те доброволно, по лично желание, са пожелали тяхното дете да постъпи в детската градина или в детската ясла. Предвидени са, разбира се, и редица други мерки, които гарантират и социалната, физическата дистанция между отделните групи, между учителите, персонала и родителите, така че да не се допусне заразяване от по-близко разстояние, ако има, разбира се, такова дете. Родителите ще декларират за това, че те са запознати с тези мерки, длъжни са да ги изпълняват. Ако има проблеми с здравословното състояние на детето, те няма да го допускат до детската градина или ясла. Въобще ще държат в течение ръководството на детската градина и на детската ясла за състоянието на своето дете. Това е най-общо. Предполагам, че ще има много въпроси по тази тема. Предлагам, ако искате, министър Вълчев, вие да кажете няколко думи. Благодаря. В допълнение към това, което каза министър Ананиев, първо, много важно е да се каже, да апелирам и към родителите, ако могат децата да останат вкъщи. Най-сигурната и безопасна среда е в дома. Въпреки че вземаме решение за отваряне на детските градини и детските ясли,
не препоръчваме на родителите, ако имат друга възможност, да пуснат децата си на детска градина или на детска ясла. Епидемията и опасността далеч не са отминали. Ние направихме проучване. То показа, че 38% от родителите са готови веднага да се пуснат децата, но има голям процент родители, около 30%, които се колебаят, чакат какво ще кажат специалистите, чакат нашия апел. Това е нашия апел. Още повече, че идват летни месеци, традиционно летните месеци, ние имаме по-ниска посещаемост. Знаете, че така нареченото учебно време свършва на 31 май, но дори ако вземе решение детската градина по-рано да отвори, няма да влизаме в учебно време. Казано по друг начин, няма да бъде задължително посещението, няма да има обвързано с семейните и социалните помощи. Правим го, защото има много родители, които не могат да гледат децата си в момента поради икономически съображения. Разбира се, имаме и образователните аргументи за това. В предучилищна възраст се придобиват една немалка част от компетентностите. Дори бих казал, че това е възрастта, в която в най-голяма степен се трупат социално-емоционални, когнитивни, езикови компетентности. Е много важно за децата. 74-75% от детските градини през този период, по мнението на родителите, са работили щогоде интензивно в електронна среда, въпреки че ние не въведохме задължителното обучение в електронна среда, но направихме препоръки за взаимодействие чрез родителите до 30 минути на ден, тъй като продължителното стояние пред електронни устройства в ранна детска възраст е нежелателно. Връщайки се обаче на темата с детските градини, това беше много важно да се каже, че няма да се изискват бележките по наредба номер 3, за да ни се случва, да ни се получава струпване пред кабинетите и лабораториите. В това число и микробиологичните изследвания няма да се изискват. Общините вземат решение кога да отворят детските градини до 1 юни включително. Тоест от 22 май до 1 юни очакваме в петък малко детски градини да отворят, предимно частни детски градини. Това разбрахме от асоциацията на частните детски градини и училища, тъй като те са с по-голяма готовност. По-голямата част от детските градини ще отворят следващата седмица. Това ще стане след проучване, запитване към всеки един родител. Очакваме групите да бъдат с средна пълняемост, средна посещаемост 10-11 деца, но в най-големите градове, които са избрали да имат многочислени групи, има такава възможност по нормативната уредба, това са 3-4 града, в това число и София, очакваме между 12-18 деца в група, като също така през следващите седмици очакваме този среден брой да намалява. Традиционно всяка година след 1 юни намалява. Първи-трети клас излизат във ваканция от 1 юни. Една част от децата заедно с по-големите си братя и сестри напускат големите градове. И всяка година имаме средна посещаемост през летните месеци, падаща до 50% от нормалната средна посещаемост. Така че това ще бъде фактор, който ще намали средната посещаемост. Ако при редки изключения се получи многочислена група, разговорите, които имахме с директорите, ни уверяват, че те ще намерят организационни и технически решения да направят подгрупи или да реорганизират. И в този смисъл, след дълги обсъждания и с общини, и с родители и директори, решихме да ни въвеждаме максимално ограничение, тъй като очакванията ни на базата на анкетата, която имаме, е да бъдат малочислени групите. Не въвеждаме, за да ни въвеждаме, не въвеждаме максимално ограничение, за да ни стигаме до сменен режим. По-голямата част от времето децата, ако не вали, ако времето позволява, следва да го прекарват навън. Навън е по-безопасно. Много е важно да се каже това, което е част от така наречените протоколи на всички страни. Не може да има дистанция вътре в групите между децата. Такава дистанция не може да се осигури. Нито една страна няма в протокола си за предучилищно образование осигуряването на дистанция вътре в групите. Ще се предприемат мерки за осигуряване на дистанция между групите, между учителите в групите, между учителите и родителите, но не и между децата в групата и между учителите и децата в групата. Учителите, разбира се, ще имат предпазни средства. Най-често маски, шлемове. Няма да се провеждат педагогически ситуации, а само допълнителни форми на педагогическо взаимодействие. Всяка седмица до последния
работен ден, ще се проучват детските градини, ще трябва да осъществят комуникация с родителите и да проучат колко от децата през следващата седмица ще бъдат на детска градина, така че да създадат необходимите организационни условия. Това е накратко. Бегинес, добър ден. Може ли да кажете какво ще се случи и какъв е протокол при установено заразяване? Какво ще се случи? Ще се случи, какъв е протокол, ще има ли пълна карантина, ако се установи заразяване? Да, съвсем логичен ви е въпроса, само че няма да правим някаква извънредна паралелна система, такава има. Вие знаете, че много често в градините и в яслите ние установяваме карантина по повод на други заболявания, скарлатина, варицела, морбили, така че в случая се действа по същия начин. Много обаче зависи от организацията, от големината на градината. Там, където има възможност и са отделени децата в отделни групи, които не контактуват, се поставя под карантина само групата, която е засегната. Ако обаче те са по-малки и има такъв контакт, се поставя под карантина цялата градина. Не се приемат нови деца за 14-дневен период, подлагат се на изследвания и на наблюдение, така че съвсем рано да хванем евентуални симптоми. Вижте, истината е, че ние нямаме притеснения за децата и за здравето им. Имаме притеснения повече за персонала, който работи там и възможността децата да пренесат инфекция в домовете си. Така че, когато това е под контрол, риска от това действие не е голям. Добър ден, Иванова, нова телевизия. Може би трябва да добавя само, че предвиждаме целево тестване на персонала. Разбира се, не на всички персонал, той е много голям. По извадков принцип ще направим тестване, може би на 1000 души от персонала в детските градини ясли, за да проследиме тенденцията в заболеваемостта от коронавируса. Вестник 24 Пекливанова, нова телевизия, казахте преди време от щаба генерал Мутафчийски, мисля, че точно го каза, че ще се гледа опитът от други европейски държави, в които вече са разхлабени мерките и детските градини са пуснати. Има ли там по-голям ръст на заболели, след като децата са тръгнали в градините и яслите? Последните съобщения, които са от последните 24 часа, за Франция се споменава за затворени 7 училища, но там става въпрос за училища, в които има 70 заразени ученици, но за детски градини и за ясли все още няма съобщения. Вестник 24 часа. Какво ще се случи, ако персоналът откаже да се върне? Ние правихме проучване и по този въпрос. По-скоро са изключения. До 10% тези, които заявяват, че не биха се върнали на работното си място. Всеки има право да заяви отпуск. Знаете, че през летните месеци такъв се ползва предимно от учителите. Много голяма част от педагогическия и непедагогическия персонал. Съотношенията, които изчислихме между отговорите от една страна на родителите, колко лица биха върнали, от друга страна на учителите, които биха се върнали на работното място, за сега ни показват, че нямаме проблем да обезпечим с персонал провеждането на процеса на възпитание и подготовка в детските градини. Какво ще се случи в крайен случай, ако един учител не дойде на работа сутрин? Имаме помощник-възпитател в групата, временно той може да поеме, временно заместващ учител може да се повика. Най-лошата хипотеза, до която може да се стигне, е полудневна. Полудневно от половин ден образователен процес в някоя детска градина. Ние сме една от страните, които се радваме на система от предучилищно образование с предимно целодневно обучение и подготовка. Добър ден, от дневник въпрос. Оставили сте, разбирам, организацията на процеса в ръцете на директорите на градини и на кметовете, но все пак, ако в една детска градина по-голям брой деца заявят желание да се върнат, какво се случва? Ако те са над тези 12, които вие казвате, или над тези 18 за София? Могат да се създадат подгрупи. Много е различно, защото една част от директорите ми казаха, че имат помещения. Други нямат. Или пък, че помещенията са и малки или големи. Знаете, че всяка другото, на което се радваме,
нашите детски градини са относително широките пространства, които имаме. 200 стаи за група, в това число и спални, също може да се реорганизират. Пак ви казвам, че голямата част от времето ще се прекарва навън. Ако помещенията са широки, но персонал е ограничен. Имаме 2 учителки и 1 помощник-възпитателка в група. Да, и те могат да се разделят временно. Все пак те са за средно 22-3 деца средна посещаемост, а ние очакваме средна посещаемост от порядъка на 15 деца в големите градове. Разбира се, че са възможни екстремни случаи. Тогава, както ви казах, в крайен случай се преминава към полудневен образователен процес. Ако погледнете повечето европейски страни, образователният процес е полудневен. Още един въпрос, свързан с анкетите. Колко души са ги попълнили в София и каква част от родителите на деца са те всъщност? 95 000 отговора на родители имаме от 205 000 деца в предучилищна възраст без яслите и 10 000 учители от 20 000 души педагогически персонал в системата. Казвам по друг начин, анкетите са ни повече от представителни. Стела Маринова, вестник Монитор, Телеграф Медиа. Казахте, че децата ще бъдат основно в двора. Предвижда ли се дезинфекция на детските площадки и предвиждат ли се сборни групи през лятото? Разбира се, че се предвижда както на детските площадки, дворните пространства и вътре сградния фонд. Също се предвижда и то с най-добрите дезинфектанти и препарати за санитарно почистване и поддържане на съответните сгради. Хронично болните деца ще могат ли да се върнат на детска градина с астма, с диабет? Да. Да, но всеки случай се преценява индивидуално. Разбира се, отговорността е на родителя. Ние не можем по-добре да преценим от родителя. Трябва да има споделена отговорност между родителите и учителите. Не може да се направи такъв филтър, който да гарантира, че нито едно дете няма да влезе в детската градина без симптоми. Затова е много важно и родителите да поемат своята част от отговорността. Всяка сутрин да измерят температурата на детето, тя да не надвишава 37,3. Както каза министър Ананиев, първия ден ще се измери температурата на всички деца, следващите дни само на тези, които имат симптоми. Както в обичайна ситуация, децата, които имат симптоми, най-често вирусни или грипподобни, тук се срис да не съм терминологично точен, се връщат у дома. Пак използвам случая да апелирам към родителите, ако имат възможност да ни пускат децата. Още по-препоръчително е това, когато в семейството има възрастни хора, в къщи има възрастни хора и когато се ползва обществен транспорт, било то вътрешноградски или междуселищен. По възможност да се ползва личен транспорт. Агенция ПИК, какво става, когато учителите са използвали отпуската си? И ще имат ли възможно директорите да направят организация за прием на децата, да не е по едно и също време? Благодаря. И аз благодаря. На последния въпрос, това е, което пропуснахме да кажем. Ще бъдат увеличени часовите интервали, в които децата се водят, съответно се вземат на детска градина, така че да ни се получава струпване. Децата ще се оставят пред входа на сградата, ако ни вали. Ако вали, ще се вземат в предверието, така че да ни се спуска, така че да нямаме взаимодействие между родителите, както и между родителите и учителите. Българска национална телевизия. Министър Ананиев, от сутрешния брифинг стана ясно, че се обсъжда идеята заразени с COVID-19 да се лекуват в 7-8 болници в София, за да може, доколкото разбрахме, другите да бъдат освободени и да продължат да работят по-нормално. Това означава ли, че пациенти от другите болници с доказани случаи на COVID-19 ще бъдат пренасочвани? Въобще как ще бъде направена организацията? Дискутираме по този въпрос. Продължаваме да работим, тъй като възникват извънредни ситуации.
Тази сутрин, например, тук генерал Мутевчийски може би по-добре от мен ще отговори, но тази сутрин сме получили нота от НАТО, с която ни задължават да осигуриме определен капацитет за лечение на военнослужащи и както от българската армия, така ако се наложи от други страни. Ще продължиме да работиме и когато имаме готовност ще ви уведомиме, но това, което доцент Кунчев сутринта сподели с вас, ние наистина работиме по него и смятаме, че това е правилният път, за да могат да останат чисти болници, в които хората спокойно и без страх да отидат да се лекуват. Без, разбира се, да намаляваме капацитета за леглата, които са необходими за носители на коронавирус. Добър ден. Военно-медицинска академия се включи до сега успешно в лечението на коронавирус заразени. Декларираме също, че и по-нататък ще продължим да лекуваме български граждани, но имаме известни предписания за военните контингенти, които са в държавата, така че ще намерим необходимия баланс, каква част от инфекциозните клиники, те са две за страната, в Сливенската ни военна болница и в Военно-медицинска академия София, ще бъдат за граждани и коя част ще се поддържа като резерв за контингента, което мисля, че е съвсем разбираемо от всички. Но пак повтарям, че ние сме декларирали нашата готовност да продължим в лечението на всички български граждани. Добър ден от вестник Марица, господин министър Вълчев. Заповедта важи ли за частните занимални и всякакви спортни клубове, които могат да помогнат в отглеждането на децата, които ще отиват в първи клас, тъй като те, знаем, вече не ходят на детска градина. И въпрос към министър Ананиев, дали са готови мерките, при които след обед ще бъдат отворени границите, евентуално между съседните държави, България, Сърбия, Румъния и така нататък. Благодаря. Благодаря. Това не е следващия въпрос, който стои на дневен ред. Как провеждаме дейности по интереси, заниманията, дейности за преодоляване на образователните трудности след 1 юни, след като приключи учебната година за децата 1-3 клас, ние анонсирахме вече намерението учителите да провеждат дейности по интереси в електронна среда, минимум 2 часа дневно, така че децата да имат занимание, когато са си в къщи и не са на училище. Факт е, че обучението в електронна среда, в това число и седмицата преди Велик ден, когато имахме свободни занимания по интереси, а нямахме пълноценен учебен процес, помогнаха за спазването на мерките за карантината, тъй като децата бяха ангажирани. По същия начин искаме да продължи и след 1 юни, още повече една част от родиците си изчерпали отпуските, но също така ще направим стъпки за присъствено провеждане или частично присъствено провеждане на тези дейности, доколкото е уместно. Това е следващата стъпка, която трябва да преценим. В настоящата редакция на заповедта на министър Ананиев това не е предвидено, но имаме време до 1 юни да го обмислим и да го направим с специален протокол, специални правила, разбира се. Отворят и кулове, лъвчета, тигърчета, които занимават децата по цял ден с плуване, с учене, с... За нас най-голямото ни притеснение, да. Най-голямото ни притеснение е провеждането на дейности за преодоляване на образователни трудности. Като цяло електронното обучение се провеждаше ефективно за много голяма част от децата. Можем да кажем, че дори го чека повече, отколкото при присъствено обучение, но имам и деца, които знаете, са от семейства с липса на отношение към образованието, които не бяха ефективно обхванати, въпреки че са им носени материали. Те не могат да бъдат ангажирани толкова, колкото при присъствена форма. Казано по друг начин, ситуацията задълбочи неравенствата и точно тези деца имат нужда от одучване. Такова одучване имаме всяка година по линия на дейност за преодоляване на образователни трудности. Тази година ще бъдат обхванати много повече деца, но тези дейности могат да бъдат ефективни само ако са частично присъствени. Те могат и в двора на училище да се правят при хубаво време или предимно в двора на училище. Това е което обмисляме. Така че тук молбата не е да ни дадете една седмица. За сега днес говорим за детските градини и детските ясли. Един въпрос от флагман. Говоря на втория въпрос, извинявайте. Да,
Вие знаете, че лично министър-председателя господин Бойко Борисов и българската страна са инициатори на тази четиристранна видеоконферентна връзка. Ние сме абсолютно готови с необходимите предложения. Направили сме, изпратили сме ги на трите държави. Очакваме днеска да има коментар по тях. Нашето огромно желание, разбира се, е да стимулираме туризма и не само туризма, има и бизнес интереси, има роднински връзки, най-различни случаи има на връзки между български и чуждестранни граждани от Румъния, Гърция и Сърбия. Готови сме даже и с една декларация, която ще попълва всеки гражданин, който влиза и излиза от територията на България. Така че ние сме в пълна готовност. Надявам се днес разговора да премине наистина ползотворно и да обличиме доста сектори и взаимоотношения между тези четири страни. Въпрос към министър Вълчев. А какво се случва с тестовете за готовност за първи клас, които сега са задължителни за децата в предучилищните групи? Как ще се провеждат те? Тестовете ще бъдат предоставени на възоснова на усвоените компетентности до въвеждането на извънредното положение. Ще бъдат дадени, раздадени на децата. Знаете, че принципа на универсалност в системата на училищното образование не позволява нито едно дете да не бъде записано в първи клас. Всички ще бъдат записани в първи клас. Има ли такива тестове при положение, че се очаква голяма част от децата да не се върнат в детските градини? А, извинявайте, аз ви говоря за удостоверенията. Тестове няма да има. Говоря за удостоверенията, че ще бъдат раздадени. Министър Вълчев, Мария Савкова, BTV. Имам въпрос във връзка с кандидат-студентската кампания на Софийския университет. Стана ясно, че много от изпитите отпадат и така кандидат-студенти се оказват в положение да трябва да подават заявление за трета матура, за да имат валидна оценка. Обаче срока за това е изтекал. Как ще се гарантира, че правата им ще бъдат защитени? Това е първият въпрос. Аз ви благодаря за въпроса, тъй като в момента сме отворили тази възможност да подадат заявление за трета матура. До четвъртък или до петък, мисля, че до петък. До петък. До четвъртък, прощавайте. Вторият ми въпрос е свързан с кампанията за кандидатстване в детски градини в София. Има 8000 незаети места. Бихте ли препоръчали ли по-скоро да промените заповедта, така че незаетите бройки на хронично болни деца и деца със специални образователни потребности да бъдат пренасочени към общият брой на деца, които кандидатстват. И въпрос към министър Ананиев. Лекари и заболекари останаха неприятно изненадени от решението на Надзорния съвет на Здравната каса да се връщат пари, тъй като беше обещано, че ще се изплатят 85% от бюджетите, независимо от работата. Какво решение предлагате? Благодаря. Аз ви благодаря. По отношение на първия въпрос, въз основа на предложение на Националното сдружение на общините, направихме промяна в наредбата, която допуска по решение на Общинския съвет при определени условия. Средна посещаемост под 18 деца, общината да вземе решение за завишаване на максималния брой на децата в групи. Така че това може да се случи въз основа на тази хипотеза в наредбата. И аз искам да ви благодаря за въпроса, който зададохте, защото е крайно време да сложим край на един безмислен дебат, който аз не зная даже и как възникна в обществото. Вие знаете, че всяка държава предприема в тази ситуация различни мерки, кризисни мерки, както знаете, в областта на бизнеса, на икономиката, на социалната политика, така предприехме и то на законова основа с параграф 12, точка 10 от закона за бедственото положение, където е предвидено специфичен механизъм на финансиране на лечебните заведения при неблагоприятни условия. На базата на това, по ред и условия, определени с националния рамков договор. В националния рамков договор ясно и точно са разписани правилата, по които се финансират отделните лечебни заведения. Искам веднага да кажа, че никъде не се предвижда никой да връща или да компенсира някакви средства. Тези хора са на работа, осигуряват необходимите екипи на отделения и клиники. Те са на разпореждане.
Ние през този период единствената ни цел за този подход и този механизъм беше да съхраним здравната система в състояние да издържи на тази ситуация, която се намираме, на ниския прием в лечебните заведения и след излизане от кризисната ситуация, те да могат да функционират нормално. Така че просто моля отнес този дебат да престане. Няма такъв проблем. Няма такъв проблем. Никой няма да връща пари. Нашата работа, след като излезем от тази противоепидемична обстановка, е да организираме така работата на системата, че при нормални условия да можем да приключим финансовата година в рамките на закона за бюджета на Националната здравноосигурителна каса, а данните към този момент показват, че не стои под съмнение нормалното изпълнение на бюджета на касата. От форма, министър Ананиев, ако позволите един въпрос от Националното радио. Защо България все още не е заявила участие в инициативата за създаване на Европейска банка за кръвна плазма за лечение на коронавирус инфекции? И втори въпрос към щаба. Дали като следваща мярка не обсъждате да бъдат отворени клубовете за танци, тъй като се оказва, че десетки хиляди хора се препитават като треньори или като са в този бизнес? Благодаря. По отношение на кръвната плазма, вижте какво, за да участваме, трябва да имаме много болни и много оздравяли. И разбира се, нашето министерство винаги се е включило във всички европейски инициативи, които са от взаимна изгода, но на този етап все още изчакваме, защото има просто много малко случаи. Не може да се сравняваме с държави, които имат десетки, стотици хиляди болни и съответно десетки и стотици хиляди оздравели. Ние имаме толкова оздравели, което не позволява дори в нашата страна да събереме плазмата на тези хора, да направим имуноглобулините и да го имаме като лекарства. Затова за сега в Военно-медицинска академия започнаха лечение, но това е с кръвта само на един болен. И мисля, че е за сега успешно. Просто въпрос на бъдеще е включването ни в такава европейска инициатива. От флагман Лъчен Зарлисов. Въпроса за танцовете, клубовете по танци. Там готвят петиция, протести. Това, разбира се, е много важно за хората, които обичат танците, но лично като лекар в момента не препоръчвам на никой да се събират много хора в затворено помещение и да танцуват. По двама в къщи могат да го правят с часове наред. Поправете ме, ако греша, тази сутрин мисля, че за първи път обявихте повече оздравели, отколкото новозаразени. Това повратна точка ли е в процеса? И въпрос към шефа на Националния щаб. Имате ли резерви към охлабването на мерките, предвид и репликата ви от миналата седмица, че много хора яко ще измрат? Ключовата дума при охлабване на мерките, това е да се вземат рисковете да се преценяват много внимателно и всяка една мярка, която се охлабва, да бъде премерен риск. Затова виждате, че това не се случва едномоментно, а се случва постепенно и след внимателно обсъждане на ситуацията. И в тази връзка вие поставихте първия ви въпрос – дали имаме уникален случай в отчитането на заболелите и оздравелите. Да, така е. За първи път имаме повече оздравели, отколкото заразени. И това е много радостна тенденция. Разбира се, не трябва да се забравя, че каквито и да има охлабвания на мерки, трябва да се спазва физическата дистанция и определени правила. Как да се живее в тези нови условия, защото ние изхождаме от презумпцията, че този вирус съществува, че има такава епидемия и че тя е смъртоносна. Това е
нещо, върху което ние разсъждаваме и сме работили досега в тези принципи. Така са и повечето държави, не повечето, а всички държави, включително и международните авторитетни организации. Нарушаванията на особено физическата дистанция, събирането на големи групи от хора, къде може да доведе до възникване на зривове от заболели и заради това трябва всички здравни служби да бъдат на щрек. Не случайно вчера и един от замдиректорите на Световната здравна организация каза: не празнувайте, а се организирайте. В този дух е и тази нота, която от Алианса път да се подготвят военните здравни формирования за следващ удар. Малко по-късно днес в София и в няколко други български града предстоят протести на собственици на фирми за случаен превоз. Запознати ли сте с техните искания, тъй като те твърдят, че бизнесът им е блокирал? От кога ще могат да се извършват такива случайни превози, питат, и могат ли да бъдат разписани някакви изисквания, така че да се спазват необходимите мерки, но и те да продължават работата си? Към мен ли е въпрос, извинявайте? Господин генерал, случайните превози не са спирани с заповед на министъра на здравеопазването или с някакъв друг нормативен акт. Проблема е, че хората не търсят така активно тази услуга, както е преди епидемичната обстановка. Иначе няма забрана за тяхното движение. И не зная каква е целта на протеста. Те би трябвало да кажат какво им пречи. Ако трябва някакво съдействие, разбира се, ще го кажем. Но няма такава забранителна заповед. Още един въпрос на 24 часа към министър Вълчев. Как върви подготовката на матурите и колко от университетите, които преподават право, вече са декларирали, че ще използват оценката от матура вместо приемен изпит? Нормално, все пак имаме 12 дни повече да организираме тези годишните държавни зрелостни изпити. Така че не можем да кажем, че имаме някакви трудности, които са нерешими към настоящия етап, включително и по отношение на квесторите. Ще имаме достатъчно квестори за държавните зрелостни изпити и националното външно оценяване. Тази година много повече висши училища за много повече специалности взеха решение да приемат с оценките от държавните зрелостни изпити. Като цяло оставиха тези изпити, при които има най-голяма конкуренция, предимно за регулирани специалности, да се приема с собствени кандидат-студентски изпити. Последните години държавните зрелостни изпити се утвърдиха като надежна оценка. Това е причината висшите училища да стъпят на тях. Те дават добра диференциация между ученика, който е учил, и ученика, който частично е учил, така че това е причината. Не, нямаме информация, но първоначалната информация, която получаваме, е, че всички ще изберат да се кандидатства с матура през тази година като изключение в специално справо. Ново въпрос към министър Вълчев. А как ще завършат студентите по медицина тази година, които, знаете, чисто нормативно нямат възможност да завършват учебната година дистанционно? И проблема е много належащи при студентите по медицина, които са чуждестранни студенти, които дори не могат да се върнат в страната, ако се възобновят занятията им. Ако погледнете заповедта на министър Ананиев от 15 май, тя допуска присъствие в висшите училища. За най-важните дейности, които не могат да се проведат в електронна среда, които не могат да се отложат, такива са именно практиките, практическото обучение, голяма част от обучението в медицинските професионални направления. Всяко висше училище разработи, прие, се срез да сбъркам, някой все още може да не го е направил, но почти всички приеха собствени планове за приключване на учебната година и за кандидат-студентската кампания. Те трябва да са обявени на сайтовите им, така че да бъдат информирани учащите. Същия принцип сме избрали и в системата на училищното образование. Учениците се връщат за най-важните, най-неотложните неща,
ако се върнат във висшите училища и в училище студенти, респективно ученици, събирането трябва по възможност да е на малки групи или индивидуално в най-добрия случай и само по изключение в най-крайните случаи на по-големи групи. А конкретно за чуждестранните студенти, които няма как да влязат в страната, там предвиждат ли се някакви мерки като връщане на такси, ако не успеят да завършат, или какъв е там плана? Те таксите са дължими за определен срок на обучение, така че най-вероятно няма да се стигне до връщане на такси, но ще се стигне до удължаване. Аз, доколкото знам, са взели някои висши училища такива решения, тъй като са, знаете, само по медицина 7 висши училища, които обучават, с риск да бъда неточен. Ще могат да завършат годината, макар и с закъснение. Генерал Тавчийски, извинявайте, може ли да кажете все пак на два пъти спомената това писмо? Следен въпрос обаче, моля ви. Какво конкретно се иска в него от България? Писмото от НАТО за лечение на военнослужащи, може ли да кажете все пак какво конкретно се иска от него? Но извинявайте, това е предмет на класифицирана информация. Това, което не е класифицирана информация, предполагам, все е пак духа... казахте, че има брой лечение на военнослужащи и така нататък, казахте за болници с Сливен. Много ви моля, това е класифицирана информация. Аз само съобщих това, което е основната философия в писмото, че всички военни здравни служби трябва да поддържат готовност и да поемат втори удар за контингентите, които обслужват. Мисля, че това е достатъчно. Накрая ми се иска да ви информирам за това какво свършихме от сутринта по отношение на един репортаж по една от националните телевизии за болницата в Севлиево. Успях да се свържа с кмета на общината, доктор Иванов, и доктор Цеков, който е директор на болницата. Установихме състоянието на хемодиализното отделение. То разполага с 12 апарата, от които 6 се намират в наистина доста така изхабено, да го кажа, състояние. Макар че няма заплаха за здравето на хората, докладвах на министър-председателя и на финансовия министър преди да дойда при вас и взехме решение да осигурим финансово за купуването на 6 нови апарата, за да може да се обнови хемодиализното отделение и да бъде с съвременна техника.